Така, Жоро, чака малко. Значи, 4 души имаме за сега, още поне 2. Така че имате поне 10 минути да решите кой е след Дани. Следващия, който ще разкаже своята история в 5 минути на тема Аватар е Жоро Есей. Здравейте! Моята история е за едно момче, което се срещнало с баща си. Срещата сама по себе си е много необикновена, защото момчето не било виждал баща си от 7-8 години. Причината е, че баща му го бил изоставил и него и майка му, още когато били много млади и малки. И срещнали се момчето, било изпълнено с смесени чувства, искал да каже толкова много на баща си, за да го пита къде е бил, защо не е звънял, да му каже, че когато създава нещо, трябва да се грижи за него. И в разгар на тяхната среща, бащата каза: искаш ли да ти разкажа за един аватар? Момчето казал: аватар? Не знам какво точно е, но звучало много интересно и казал: да, защо не? Тогава бащата почна и каза: още откакто светът се помни, сред хората живее един демон, наричали го демонът на мечтите. Той обикалял света всяка вечер и крадял по една мечта от всеки човек. Той бил много важен, защото той не крадял какви да е мечти, а мечти, които били свързани с алчност, които водили до разруха. Така той балансирал света, когато крадял тези мечти и имал някакъв баланс. Една вечер, както си летял над един град, стигнал до едно сиропоталище и вътре видял едно момиче как плаче. Той се чуя и си казал: ей, това момиче, защо плаче? Погледнал в душата й и там видял, че тя има само една единствена мечта и тя била много проста. Нека някой ме обича. Момиченцето желало едно единствено нещо, някой на този свят да го обича. Демонът си казал: дем, аз съм роден, аз съм създаден за да крада лошите мечти, но ако погледна по друг начин на нещата, ако аз си отнема тази мечта, може би тя няма да страда, защото няма да има за какво да страда. Така и направи. Открадна мечтата на момичето, но понеже била страшно красива и искрена, и я поставила в своята ледена пещера да грее до неговия трон. Така вечер след вечер демонът се прибирал от лов за мечти, гледал мечтата, любовал и се и така минавал ден след вечер, докато една вечер, когато се е прибрал, тази мечта е нямала. Вече не светила, била загаснала. Тогава демонът навел глава, защото знаел какво е станало. Знаел, че това момиче вече го няма и че може би той е виновен за това. И тогава той започна да плаче. Много бързо той умрял, давайки се в своите ледени сълзи, и тогава пред светът бил изправен въпроса: ще успеят ли хората да се запазят без този демон на мечтите? Ще се роди ли друг такъв? И момчето било забравил всичко, което иска да каже на баща си, да го обвинява, и казал: ще се роди ли? И баща му казал: ами не е важно дали ще се роди нов демон на мечтите. Важното е хората да разберат, че той вече е раждан и сега той е част от нас. И по-отделно може да нямаме неговата сила, но всички заедно имаме силата да върнем този баланс и да го поддържаме. Това е. Жоро тази вечер е супер социален. Значи, Жоро, можеш да си дадеш скрипта в някаква рекламна агенция, страхотен. Да, както веднага предложи своите услуги. Ставаш за страхотен копирайтер, да ти кажа. Междувременно дойде Майкрам и се записа, така че вече сте 5. Търсим още минимум един човек.